Ивелина Банева се занимава професионално с грим от няколко години. Според нея, първото правило, докато гримираш една жена, е да се съобразиш с нейната индивидуалност, а добрия макияж е едно от най-важните неща във външния вид, не само за нова година. Един грим винаги придава самочувствие на жената, увереност, така че дали е нова година или някакъв друг празник, или пък просто един обикновен семпъл дневен грим, винаги ще направи жената усмихната. Гримът за нова година може да се определи с една дума – блясък. За по-сияен тен на кожата може да заложите на пудра с фини частици или коректорни бази, така лицето ви ще изглежда като озарено. Сега модерни са много металическите цветове – металически лилаво, златисто-кафяво, розово, тюркуазено. Но пък ако дамата иска да бъде естествена, едновременно с това и модерна, може да използва примерно някакъв ярък акцент, да кажем ярка очна линия, цветна, или пък ярко червило. Всичко е хубаво, но в умерени количества, съветва Евелина. С блясъка също не бива да се прекалява. В празничната нощ ще изглеждате ослепително, ако спазите и добре познатите прости правила. Трябва да се стремим към златното правило. Когато акцента е върху очите, устните трябва да бъдат в по-естествени нюанси. Когато акцента е върху устните, в по-ярки тонове, съответно очите трябва да са в по-меки, нежни, пастелни цветове. И за финал, не забравяйте, модните тенденции са важни, но не бива да губите своята индивидуалност.